Аз съм Гушко. Днеска ще играме Майнкрафт. Ето ще играем в този сервер, деца моя. Това е новата версия Майнкрафт. Не заведете му. Да зареди по-тъжно. Аха, аз съм на старата ми. И ето ни след кратката пауза тук. Да не ви губа времето. Като знаете, съм направил мазил. Като знаете, аз влизам от резервния ми. Чакайте, защото имам домашни любимци. И не било... И не било да знае, че... Те да видим. Те таки. Пешко и Бешко и Бетка. Мама и тати. Нямам достатъчно да се справя. И 4, 31. Добре. Значи хора, реално ще го пресматна. Буп. 1, 2, 3. Един бол. Боп. Боп. И боп. Ми едва няма за нещо. Тука. Парай. Виж, няма. Тук да може да отворим да ти правя, ако искам. Но няма. Хора наближа. Чека за ядене, но... Тук не съм развитнал. Както най-стрелно ще стрели. Джумп. Чакай, това беше Poison. Това е Джумп, видео или Poison? Тук е направено. Просто далече не съм виждал. И хора, не смятам. В следващия епизод можем да го направим по-разнообразен, да построим нещо. И хора, аз ще отида. Тук да видим едно нещо. И добре, хора, са на кратка пауза, ще се видим. И
Ето ви с кратката пауза. Спомните, бяхме на там. Това е старата ми база. Това е новата ми база. Има разлика и то доста. Един път фърлих се от тук и стана чудо. Пишете, скоро съм толкова добър програмист. Абонирайте се и следващия клип ще кажа. Сега е момента. Юпи! Нямам ли повече попове? И 17 блока мога да стигна. Там и тук съм е спорвал. Аз даже ще вярвам в нея. Напрасно. Супер ек. О, да, вярно, аз та бях спорвал. Питай, защо не говоря толкова? Ами не знам. Ако щете ме питайте в коментарите и аз не знам. Добре, мама фана шуби. Да не ми скочи някой крипър. Скелети добре. Имам лук с пауър тройка. Не ме страх толкова много. Добре до някъде. Но... няма страшно. Трябва да направя шугъра боксове. Ето аз наричам изобилие Джирикс. Изобилие от захарна ферма. Попитайте Джирикс беге как правят. Добре, почти тук има... Инче доста събирам от едно събиране. Та ферма инче много дълго съм направил някъде към... Мога даже да поня целия остров, там да се посрещна. Това ще мега дълго. И хора, смятам този клип да бъде към 12 минути. Може и нищо да не сме направили, но така тека означава тук спаунт. И това е къща спаунта. И си личи, че да е в пещерата. Първо бях фул айрон. Сега съм диаманче. Унци. Пореден скучане. Чакайте да се напиема окото. Черно.
беше най-скатаното нещо на света. Както знаете, днес трябваше да играм Семо, но както знаете, реши да снимам един клип, защото не съм... Тъкмо ще да качвам. Това е най-спорната мина. Гледайте къде съм споснал. Да сравним Officials. Верам, там съм спуснал, но ако питате мен, Айрама е пак нещо. Не съдете хората по корицата. Но там има Айрам, но не искам да хода. Може да има чудовища. Лотинг. Ако искате, може да си правят това приложение на телефона, да снимаме PewDiePie. Ако искате да знаете какво е, просто пишете в коментар, да ще ви отговоря. Моля, благодаря за съдействието. И хора, надявам се да смятам да съм към края. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако така, струшите лайк бутона и чао, чао! Чао, чао!